Didn't they never let him out? He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it'll be bad for Надам да business. показвам катсцените. What are we gonna do, Sonny? We treat him like an old Защото все friend. пак е важно да сплина ти с историята. We've been talking about expanding down south, right? Това, Vice което City is видите, не се 24 развива karat в Vice gold. City, това е в Liberty City. Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's Няма да no говоря много drugs, през son. None of the families will катсцените, touch защото that съм shit. преча. Times Действително. change. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice quiet slice, okay? Who's our contact down there? Ken Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vassetti's leash? We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give it a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing. Hey, guys, it's Ken Rosenberg here. Hey, great, hey. Ето го Well, нашия I'm човек gonna drive you Том guys to the Версети meeting, okay? и неговият Now, I've адвокат, talked to the доколкото suppliers мисля, че and беше they are адвокат. very keen to start a business Така мисля. relationship. So, if all goes well, we should be doing very nice for ourselves, which is, good. Okay, so they're brothers, okay? Другото, One operates това е, the business, and the това е other one дубъл does the 3 на клипа. Защото първият път нещо случайно прекратих клипа. Както виждате, тук има едно такова квадратче, което прекратява клипа и случайно вместо стоп го натиснах него. Втория път стримвах в шоу, без да разбера, че съм стримвал. И т.е. аз се правих епизода и въпреки това бях пуснал да стримвам и общо взето беше станала една лолилия. И накрая се оказа, че в Mobile дори не се е записал звука, поради причината, че той е отивал само към шоу или как там се казва, програмата за стриминг. Това е така. Взето, първият път показах катцени, втори път не показах, а сега реших да ги показвам все пак. Първият път просто нямах толкова време. И затова не ги показвах. Не, че е важно. Сега тук ще виж как виждате отзад ще ги застрелят. Остана да жив само нашия цветец. Иначе ще му остане нищо, ако бяха и малко прострели, защото има 100 кръв. Така. Мисля, че е време да започнем. Ще снимам на първите две мисии. Първата е много кратка и втората не е нещо толкова трудна. То дългата част само в първите две мисии са самите катцени. Но не чак толкова мисията, самата мисия. Ето го Розенберг и оставят ни какво да караме. Ще карам този мотопед. Камерата малко да смени, да бъде малко по-близо. Ето една от любимите ми песни в играта. Не знам, защото винаги когато се пуска на играта, винаги се пуска първо тази песен. Явно това е първата песен в играта. Малко започнахме да караме. Малко може да карам малко зле. Но нищо. Оп, дрифче. Да бе. Сгаза някой да няма да свърши по този начин. Но все пак това е 20. Може следващата една седмица да нямам клип на нищо. Което се нямам. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning. Така е. Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated. Трябва да влеземе. Не, че даже не ударих вратата, но то пак влизаме. Ударих, т.е. не отворих отвора на вратата. Е пусната в хотела. Винаги си струва се се пее Томи Верс, Томи Версети. Абе да мога да кажа, не знам испански. Какво се казва? An old friend. Ето той за нея, той е човечец. Hello, Sonny. Tommy, it's been too long. I know, you're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday. I guess that's a perspective thing. Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Защото той ще скипа, ще стане за 10 минути, ако трябва да дам целият път как ходи на местата. Само ако важната част е пътя, например, ако следваме някой, няма да го отрязваме, разбира се. That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with! Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm going to get you your money back and the drugs, and I'm going to mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. Neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this. Look, Sonny, you got my А, word. този е много I'll be in важен. touch. Рейдж на 100%. Стигнахме до мястото, което е втората мисия. Така, както виждате, бях Go кътнал get some пътя. sleep, he says. I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do? Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're going to do. You're going to find out Това who е took our поставено cocaine, място. and then I'm going to kill them. That's a good idea. That's a great idea. Let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are going to be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, I not told gonna you, happen. shut up. I'll go myself. Whoa. Hey, I like 1978 too, but you know, this isn't going to be a beer and strippers do. Как може да хареса 78 Той не мисля, че хареса 78-то университет поради причината. Това е била една от годините, където е бил в затвора. Той 15 години е бил в затвора. Преди 5, т.е. сега той излиза от затвора, май. Не да сега. Who's that guy think he is? Now I got to dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt. Първо сега трябва да си вземаме нови дрехи специално за купона, за парчето. И пътя ще го кътна. Стигнахме до дрехите. Сега е време да ги сменям. Тук няма магазин за дрехи, просто има някои облекла из града и така се намират. Не е като в Сан Андреас да си избираш панталонки. Сега ще откраднем този мотор. Само господин полисмен да не ме види. Няма да ме види, пътя пак ще го кътна. Стигнахме до мястото. Това облекло повече ми хареса оригиналното му облекло с онези зелена тениска или синя. Това е такъв цвет, който не казва, че е зелен, а друг казва, че е синя. Да видим катсцената на тази хубава яхта. Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mr. Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mr. Rossetti. He's just got a touch of agoraphobia. Агорафобия. Сигурно това е някаква болест. Десна фобия от море или от It's an кораби unfortunate или set of от плаване на circumstances for all involved. плавателен съд. Не знам I аз. have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter. Miss Edis! Caramia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations? Of course, Daddy. Please, excuse me. Mercedes? You try living with it. Anyway, Ай, сега ще му let me point покажа. out some of our more distinguished guests. Гости That's в our хотела. Congressman Alex Shrub with Rising Silicon Star. No? Well, Thank unfortunately, you. she's in Alabama. This is Kansas. Сигурно е And някаква over порно. there, Да? we have the Vice City Mamba's star titan, BJ. Always the charmer. I blocked down on him, and then I put him in a Той е като някакъв каубой. That is good. Well, now, I'm Даже looking така at some звучи. crime And
And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Love Fist. Can I tell you? Do you know how they play ping pong? It's silent. Let me tell you. It does not involve a paddle. Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott. Throws a passion with the Nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off. Hannah, you never saw Чудесен фильм. Не помню, он скакал и идешь до курок. La casa toda чувствуется. I can only apologize. Oh, de nada, amigo. How do we find you? Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo. Who's the loudmouth? Ricardo Diaz is Mr. Coke. Mr. Coke не от Coca-Cola, ако така си мислите, а от кокаин. Ricardo, let's go. Let's get out of here. Actually, take me to the pole position. Drinks. Пол какво не можах да почета. Pole position ще закараме, разбира се, с най-добрата кола. А тя тича много бързо. Will you be working for my father? Maybe. You mind me resting my hand in your lap? Maybe. Maybe. So difficult having a rich and powerful Разбира се, ще father. се ударя. Но това път ще караме възможно най-внимателно. Тъй като няма сега въобще да качвам, защото е толкова близо до дестинацията. Като отиваме и след това прекратяваме клипа. See you around, handsome. I'm sure you will. Само се върти. Даде ми $100. И смятам това да бъде края на клипа. И ако ви е харесал клипа, се абонирайте и харесайте клипа.